Има на пазара такива фолия. Те са от материал, който се казва PET или полиетилен терефталат. Този материал е по-тънък от стандартният полиуретан, който се използва за защита на боята. Минусът на тези фолия е, че те се използват за много по-кратък период от време. Основната причина е, че циклите, които фолиото става прозрачно, след това то става тъмно, са ограничени. А как всъщност действа фолиото? Под въздействието на UV лъчите фолиото се самозатъмнява. Когато обаче слънцето падне вечер, това обръща ефекта и самото фолио става напълно прозрачно. Основната функция на това фолио, да, има защита от камъчета, надраскване, защитава поликарбоната на фаровете от потъмняване и избледняване, също и от пожълтяване, но една от основните негативи е, че самото фолио е по-тънко и може често да се нацепи или да се напука. Защо е толкова предпочитано това фолио? Придава много добър вид, много по-агресивен вид на автомобила, но ако държите на защита, а не толкова на добрият външен вид или по-добър агресивен вид на автомобила, заложете на защитното фолио, което е от полиуретан. Ако обаче искате колата да изглежда различно, по-агресивно, тогава може да се спрем на това фолио. Но имайте в предвид, че ще трябва да го сменяте всяка година, дори някои фолия имат нужда да се сменят на много по-кратък период от време.